извадят листи химикал и да запишат дневния ред на нашето райско заседание. Ало! Разбегачката! Мръдни малко, че не виждам хората! Здравейте, мили хора! Не, чак пък, мили! Това са Мили! Не Били! Мили! Мили, толкова са. Мили! Добър вечер, Свирно! Свят ми се зави от вас! Добър вечер и от нас! Добре дошли в рая! Много моля да се придържате към дневния ред. Точка първа, от който е представяли. Ние сме... Желателно разнородни. Ние сме въоръжени! Имаме малки лъчета за стрелички, Върховете, на които са намазани с любовен прах. Прицелваме се. И... сродните души, които изобщо не са сродни, могат да се окажат еднородни или напълно разнородни. С две думи осъдени души.
деликатна, отговорна, благородна работа точно от векове. От Адам и Ева. Затова тя, любовта е вечна. Любов! Точка втора от дневния ред. Как се чувства влюбеният човек? Облупял! Недоволен, недоспал, недоял. Направо едно нищо особено от обекта не е сродна душа. Пак своята писма. Важното е, че сме ангели на любовта. По принцип, вие не ни виждате. Но днес имаме мисията да ви разкрием таинството, наречено влюбване. Точка трета от дневния ред. Защото в последно време, малко, но съвсем малко, не се обиждайте, ама влюбването го прескачате и направо минавате към... Извинявайте, обаче не ви разбираме, вас, млади. Не ме разбраха. Какво всъщност е влюбването? Влюбването е, когато ти се иска да докоснеш някой. За компания. Що за тъпти? Тия скучни клиши влюбване. Ето ви нашата Ева. Ето го и нашият Адам. Не става един поглед, може и втори, трети за по-сигурно. Който не вярва в любовта от пръв поглед, да излезе и да влезе пак. Трябва да се спазва норматива! Този случай е специален. Ще имат нужда един от друг. Ако се видят, могат и да не се харесат. Абе, бе, так, работите. И си мечтаят за партньори, извадени от телевизионни реклами. Не ме предизвиквай. Ти с това прогресиращо късогледство я учиш, я не. Тук и без това младите не ти обръщат кой знае какво внимание. И въртят под носа ти виртуална любов. Чакай безработица. Марк Свет, дневниците на Адам и Ева, част първа. И Господ Бог направи човека от пръст из земята и вдъхна в ноздрите му жизнено дихание. И човекът стана жива душа. И Господ направи жената от реброто на човека и я приведе при човека. Вече станах
е било завчера, то тогава аз още не съм съществувала. Да, иначе щях да запомня това събитие. Впрочем, възможно е то да е станало завчера, пък аз да не съм забелязала. Най-добре да започна, както си му е редът. За да не се обърка нещо в хронологията, защото някакъв вътрешен глас ми подсказва, че един ден тези подробности могат да се окажат важни за историците. Работата е там, че аз се чувствам като люкс полумо. Експеримент! Не, просто е невъзможно някой от вас да изпитва по-силно чувство от мен, че е експеримент! Затова аз все повече се убеждавам, че съм експеримент и нищо повече. А щом съм експеримент, значи ли това, че с мен експериментът се изчерпва? Не! Почти сме сигурни не! Добре, аз мисля, че всичко останало е част от този експеримент, но аз, естествено, съм главната част. Днес всичко изглежда по-хубаво от вчера. При довършителните работи е паднало голямо бързане. Плевните са струпани както падне. Благородните и прекрасни произведения на изкуството не бива да се създават прибързано, а този величествен нов свят е наистина една благородна, прекрасна творба. Тя значи, че е съвършена, независимо, че е създадена за толкова кратко време. Знаете ли, коя е първата дума казана от Адам? Млъкни! Ама много говори тая, бе! Малко сладка барбаранка. Ангелската глава! На места спестите са множко, другаде недостатъчно, но това ще се оправи лесно. Има много идеи. Ето, започва се. Жената е като зареден пистолет. В нея всички патрони са в цевта, стреля и бързо презарежда. Мъже от всички страни. Да пием за световния мир и раздражаването. Не, тази вечер е малко нервна. Ами, защото вчера беше по-добре. Тази направо е клиничен случай. За когото и да е чифтосаш, все ще му излееш салтото на кръците. Тя млада, неопитна. Чисто нова с етикета. Първа и неповторима Ева плът и кръв. Едно ребро отишло за лудо. Снощи луната се откъсна, сурна се надолу и отпадна от системата. Голяма загуба. Сърцето ми се къса, като си спомня за това. Трябваше да я закрепят по-строго. Ако се намери някой, ще гледа да я скрие, сигурна съм. Защото и аз бих постъпила така. Страшно обичах луната. Тя е толкова красива и романтична. Звездите също са хубави. Иска ми се да ги затъпна в косите си, но ми се струва, че това е невъзможно. Когато се появиха за пръв път, се опитах да оброя няколко с един прът, но не успях да ги достигна. После опитах с бути пръсно, пак нищо не излезе. После ми стана студено и се сгуших между едни тигри, но веднага ги познах по раеката. Много се се. Беше удобно и топличко, а тигрите имаха много хубав и приятен дъх, защото се хранят с ягоди. Поморих се. Нима! Тигри! Приятна компания! Един мой познат купил на жена си Фиат. И тя го потрошила. Купила Мерцедес и не го потрошила. Предложи му да я купи Ягуар, но на него му държалял за животното. Ако мъжете се грижиха за жените си така, както за колите си, нямаше да има Имаме още доста работа. Макбет, дневницата на Адам и Ева, част 2.
човека бяха голи и не се срамувайте. Спокойно! Сега ще проговорим.
И се оказа, че той може да говори. Да бъдеш жена е ужасно. Защото в повечето случаи трябва да живееш с мъж. В много мъжки биографии след думите е роден не трябва да следва дата, а въпрос. Защо? Той не е роден, а сътворен. И защо? Като не може да говори. Хайде, кажи. Не се облачно. Духаристичен вятър. Май ще ни навали пак. Не. Откъде пък ми дойде тази бедничка? Сетих се. Новото същество я употребява. Цяла седмица ходих по петите му и се мъчех да се опознаем. Понеже е стеснителен и говорех само аз. Но това няма значение. Заключ! Когато си колиба, за да не ме вали дъждът. Можах да постоя сам в нея нито миг. Новото същество веднага се напъха вътре. Опитах се да го изгоня. То започна да пролива вода от поднадените, които му служат за гледане, да ги бърши с облакото на лапите си и да издава звуци. Подобно на някой животни, когато са в беда. Нека да издава такива звуци. Само да не говори. Оставил го в колибата. Само да не говори. Но то говори непрекъснато. Щом се спусна нощта, отидох в неговата колиба, за да го попитам го какво съм се провинила. Но той ме изгони. Толкова малко искам да съм с него, да му говоря. Не съм с него. Ще се получава. Жената е като сянката. Тичаш ли след нея? Тя бяга от тебе. Здраве! Съждаваме на видовете, когато сянката ми изчезва. По-добре мъж да гони жената, отколкото тя него. В първия случай той ще се раздели с живота си. Във втория и с парите си. Тя вече има чувства. Той все още си играе. Изследва големия водопад. Според мен той е най-хубавото нещо в моите владения. Новото същество го нарече... Ниагарски водопад. What? Защото прилича на Ниагарски водопад. Що са измишлятини щуроти? Аз самият нямам време да давам наименование на каквото и да било. Новото същество дава имена на всичко, преди да успеят дори да се отворя устата. Дърво, поляна, листа, небе, камък, кафе машина. Животът ми вече не е щастлив както преди. Сега пък мълчи. Но някак си изненадано. Няма да спирам да го изненадвам.
може пък да проговори. Бог е създал мъжа, реди жената, за да му даде възможност да каже няколко думи. Тя се вижда като глава на семейството и се грижи за прехраната. Бяла рокля, 200-300 гости, дойто на 5-6 етажа. Сватбена агенция White Magic. Било ли това? Марк Твен, дневниците на Адам и Ева, част 3. Прът. Дупка. Прът. Дупка. Прът. Дупка. Нерви. Прът. Дупка. Нерви. Копая. Нерви. Копая. Ох, това е. Цяла сутрин работи в имението, като се опита да бъде максимално далеч от него, за да се почувства самотен и да отиде при нея. Но не го направи. Хвана един прът. Ало! Хвана един прът. Хвана един прът и започна да копае, за да забрави самотата, но скоро ужасно се изплаши. Тънко, прозрачно, безцветно нещо. Изхожда така. Тя захвърля всичко и побягна. Помисли, че е призрак. Толкова се изплаши. Погледна назад, но нещото не я преследваше. Захвърли камък към него и зачака. Нямаше опасност и тя се приближи отново. В дупката вече имаше и... Кой имаше в дупката, а? Какво имаше в дупката? Не знаете. Розов прах имаше. Любопитството й наделя и тя пътна ръката си вътре. Ауч! Ох, боли! Христоха болка! Сложи пръст на устата си и заподскача на един крак. Чудех се от какво розовия прах. И изведнъж се сетих за името му. Беше огън. Открих нещо, което не е съществувало преди това. Добавих нещо ново към чудесата на света. Бях горда с откритието си. Затича се към мъжа, за да му каже. Но се отказа. Той щеше да попита за какво е я, а тя нямаше отговор. За нея това не беше за нещо. Беше просто красиво. Чудно красиво. Скоро той дойде и се загледа за много минути без да подума и думичка. След това я попита. Какво е това? Ах, че е гадно да задава такива директни въпроси. Тя му отвърна, че е огън. След кратка пауза той я попита. Как се появи? Още един директен въпрос, изискващ директни отговори. Аз го направих. Огънят все повече и повече се отдалечаваше. Накрая той отиде на изгорялото място, погледна надолу и каза. Какви са тези? Дървени въглища. Вижте ми, бе. Дървени въглища. А тези? Нестинарки.
вълшебно. Да. Само, че не виждам по какъв начин помага на тия двамата да се влюбят. Подскачат като попарени. Селянки. Българската страна в рая. Но аз мога да подскачам така на 3 ръки. Младите вече намират други начини да изпадат в транс. Фейсбук. Нямах точно това предвид. Работата върви на зле. Хайде всички да се обединим и да приключим с задачата. Марк Твен, дневниците на Адам и Ева, част 4. Господ Бог направи да произлизат от земята всички полски зверове и небесни птици и ги заведе при човека, да види как ще ги нарече той. И човекът даде имена на всички допитъци, полски зверове и небесни птици. Тази сутрин му казах името си, но той не обърна внимание. Странно. Ако той ми беше казал името си, щеше да ми е интересно. Той говори много малко. Сигурно защото чувства, че не е особено умен и се опитва да го скрие. Ам жал колко това го измъчва, защото умът няма значение. Важно е сърцето. Сърцето да, но и ума да. Но имаш план? Имам план, да. Но за това после. С теб съм. Да, дай да си поговорим по-мъжки. Братче, искаш, не искаш, други мацки тука няма. Знам, че те поставям в крайно неудобна ситуация. Без друго решение, без изход, но братче, става дума за оцеляване на нашия вид. Ако ти не, той ние не, разбираш ли ме? Новото същество твърди, че се казва Ева. Много добре, аз нямам нищо против. И държа да се обръщам към него с това име, когато искам да го повикам при себе си. Аз казах, че според мен това вече е излишество. Тази дума наистина ме издигна в неговите очи. Наистина, това е една много хубава и дълга дума. И трябва да я употребява по-често. Тази сутрин употреби една поразително хубава дума. Изглежда и той разбра това, защото я каза още 2 пъти. О, излишество! Още едно излишество. Къде ли взе тази дума? Доколкото си спомням, аз не съм я употребявала преди това. Мила, красива, благородна. Да, живеят всички мили, красиви, благородни дами. И останалите митични същества. Когато той не прояви никакъв интерес към името ми, за да скрия от зачарованието си, отидох на брега и потопих краката си във водата. Винаги отивам там, когато се дадем за компания. За някого, когото да гледам и с когото да разговарям. Вчера, докато се гледаше в езерото, както прави много често, вече падна в него! Едва не се отдави и каза, че това било много неприятно. Това събуди в нея състрадание към съществата в езерото, които тя нарече риби. Продължава да прикачва имена на розите там твари, въпреки че те нямат нужда от тях и не ходят при нея, когато тя ги вика. Те се отказваме. Колко е глупавичка! Вчера взе, че домъкна в колибата сума чериби и ги сложи в леглото, да се стопля. И когато ги погледна днес, той осъзна, че не се чувстват много добре. Само дето се бяха поукрутили малко. Тоест поумрели! До вечера ще ги изхвърля. Няма повече да спя с тях, защото са студени и мигави и не е приятно да лежиш сред тях. Стига ми това, че краката са непрекъснато студени и всеки намира в мене.
изпълнила цялата градина с надписи. Към водопада, към пещерата, вход, изход, към районното. Не гази тревата. Направо цветя, облетал конци и гирлянди. И чакал. Той не се интересува от цветя. Нарича ги бухло. Аз не го интересувам. Цветята не го интересуват. Бабите на свечеряващото се небе не го интересуват, но какво не го интересува? Освен да се строи колиби и да се крие под тяхното освежител на чистия дъжд, да почупва джините, да опитва гроздето и да опитва плодовете по дърветата, за да види как върви реколтата. Всички знаем, че той е мъж. Доста глупав. Ама май са сродни души. И тя с лека ръка задраска човешката история. Но не забравяй, че Адам има още едно ребро. Ева, какво има тя? И освен това, раят е един. И той първи е бил тук. Така че... Господ питна Адам. Адаме, що се дърпаш? Що не се даваш реброто? Ох, Господи, имам едно такова лошо предчувствие. Във втори през нощта избягах. Тя ме откри. Бях принуден да се върна при нея, но даде ли ми се възможност, пак ще избягам. Държа го под око. Дали да не му откъсна една ябълка? Витамините проясняват мозъка. Тя твърди, че е създадена от едно мое ребро. Много съмнително, да не кажа нещо по-силно. Нито едно от ребрата ми не липсва. Той пак ме избягва. Трудно се издържа в самота толкова време. Аз съм родена за душа на компанията, затова си сприятелявам. Браво! Приятелките са добро решение. Има на кога да разкажеш пикантните подробности. Да поплачеш, но не, че е рано. Спокойно. Когато е с приятелката си, ще имаш време за себе си. Малко телевизия, малко това. Продължавате да оболавате нещата! Както виждате, остава ни още много малко! Марк Твен, дневниците на Адам и Ева, част 4. Змията беше най-подла от всички известия, които Бог създаде. И рече тя на жената: истина ли каза Бог, да не едете от никое дърво в рая? Сега пък завърза приятелство с една змия. Аз си обясних, че това може да ни докара само неприятности. Как се забърках с нея? Ама откъде се появи? Усещам нещастие. Ще избягам. Пак ме откри. Справедливец! Колко и трябва на една жена? Малко внимание, комплименти, а някой друг подарък. Бижута, романтична вечеря, околосветско пътешествие. След това ще е толкова мила и любяща, че дори и ядът ще ти се стори рай. На здраве! На здраве! Един човек много харесал жена и е помолил да се омъжи за него. Тя му поставила условие. Ще се омъжа за теб, ако един ден в годината ме пускаш да ходя където си искам и правя каквото си поискам. Толкова обичал човека, че се съгласил и заживели щастливо. Един ден през годината тя си поискала деня и мъжът според уговорката е пуснал да прави каквото си поискала. Вечерта тя се върнала при него и не казала нито дума. На следващата година всичко се повторило, на последващата също. На този път мъжът решил да види къде ходи и какво прави съпруга. Проследил е до брега на морето и там тя се превърнала в змия. И цял ден съскала срещу водата. Вечерта се превърнала пак в жена и се прибрала вкъщи при нея. Да живеят жените, които съскат само веднъж в годината. У мен се е породило едно ново чувство.
Да не се случи нещо лошо, да не остана сама, да не избяга той някъде. Да не избяга, да не избяга, да не избяга. Да не избяга. Да не избяга, да не избяга, да не избягаш. Мисля, че колкото и неприятно да му е това, целта на експеримента е да бъдем заедно. Заедно, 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 Заедно. заедно, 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 заедно. Можеше да седне и да постои тихо и кротко поне за минутка. Това би било прекрасна гледка. Прекрасна гледка, прекрасна гледка, прекрасна гледка, прекрасна гледка, Прекрасна гледка. прекрасна гледка, прекрасна гледка, прекрасна гледка. Тогава бих я гледал с удоволствие, защото тя е стройна, изящна. Стройна, изящна, стройна, изящна, Стройна. изящна, стройна, изящна, стройна, изящна. С меки и заоблени форми. Дебела ли ме наречи? Аз дори не знам какво означава тази дума. Продължаваш да употребяваш думички, чието значение не знам. Попитах, дебела ли ме нарече? Той я нарече дебела! Казвата ние са дебели. Вече няма начин да успеем да ги влюбим. Непрекъснато ви повтарям, но няма кой да ме чуе. Мъж! Тя не ми се вижда много слаба. Доста е несъразмерна, абе направо си е дебела. Не съм казал, че е дебела, дори не знам какво означава тази дума. Така е, братче, набедят ли те веднъж и ти доказвай, че нямаш сестра. Дебела тънка, тя е първата ми свят. Шума един хляб сузави. На мен ми изглежда кухо парче. Не знам с какви очи гледате, ама парчето се го бива. Сори. Без нас не могат да се оправят. Язъкът за квалификацията. Селянки сме били. Ми ако не сме ние, кой ще ги храни? Донеси реколтата. Ябълките ли имаш предвид?
защото е внимателен, грижлив и деликатен. Не. Той си има своите недостатъци, но вече се поправя. Сега осъзнавам, че без нея бих се чувствал самотен и потиснат. Обичам го. Не защото е особено образован. Не. Той е самоук и наистина знае много неща. Въпреки, че те са неверни. Знаеш, когато тя мраморно бяла и цялата окъпана в слънце стоеше на една скала, разбрах, че тя е красива. Защо го обичам? По всяка вероятност, просто защото е мъж. И защото е мой. И има и страхотни крака и... Нали се сещате? Да, и аз така смятам. Но аз съм много млада и тепърва ще се заемам с проучването на този въпрос. Да може да се окаже, че при моето невежество и липса на опит съм сгрешила. Ами тогава жалко за рая! Където си ти, там е и рая. Кажи ми го пак. Където си ти, там е и рая. Кажи ми го пак. Където си ти, там е и рая. Къде е рая? Където си ти? Където съм аз? Там е и рая. Можем да се отдадем на заслужена почивка. Благодаря на всички участвали в нашия експеримент. Марк Твен, дневниците на Адам и Ева, финал. Тогава ангелите ставаха оръженци. Прележно подредиха луковете и дадоха стрелите за обработване с нов любовен прах и се погрижиха за новата реколта с ябълки, в случай, че луковете и стрелите не свършат работа. И радостта на влюбените стана тяхна радост. Влюбени като ангелчета, когато виждаш обекта на своите въжделения, изпитваш силно сърцебиене, чувстваш пресилен стомах, подкосяват ти се краката, мисълта ти е непрекъснато изпълнена с нея или него. Чувстваш се като псе. Изпитваш потребност непрекъснато да говориш за обекта на своите чувства. Гъдият ти е черен, ако не го върнеш. Не можеш да спиш, губиш апетит. От време на време изключваш и погледът ти продае правото послание. Не си болен, а просто си влюбен. Диагнозата е без летален изход с тенденция за бързо оздравяване при наличие на споделеност. А ако няма споделеност, не се отказвайте. Някъде под небето съществува и вашата сродна душа. Само се огледайте. Мисия влюба не е възможна. Може би тя или той е близо до вас много повече, отколкото предполагате. И тогава, без да ни видите... Без да ни видите. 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 Бе, изчезнаха всички. Тръгнаха си. Ние какво правим тук? Вече имаме и пол. Най-накрая и ние да можем да кажем нещо по въпроса. Кое е въпрос? Еми за Господ, за Адам и Ева. Нека им разкажем и нашата версия. Добре. Началото. Бог сътвори небето и земята. Земята бе покрита с броколи, картофи и плодове най-различни. Жълти, оранжеви и всякакви. И животът на Адам и Ева бе здрав и дълъг. И сътвори сатаната кашкавала и славоледа. И попита сатаната Адам: искаш ли да си хапнеш? Мила, отговори Адам. И добави Ева: и аз искам. Аз славоледа. И нададоха Адам и Ева всеки по 3 килограма. И сътвори Бог киселото мляко, за да съхрани Ева фигурата си такава, каквато Адам я харесва.
И се отвори сатаната, бялото брашно, маясно и смес. И Ева мина от размер 42, но 50. И каза Бог, яш с апетит тази зелена салата от моята райска градина. И каза сатаната, добави дресинг, майонеза и сини седене. Хапвай чеснови писки и пий кока-кола. И след вечеря Адам и Ева отпуснаха коланите. Каза Бог, давам ви свежи зеленчуци за здраво сърце и зехвин студено престола. И сложи сатаната на масата капамам, печено прасе, панирано пиле и холестеролът на Адам и Ева поскочи до небесата. И създаде Бог картофи, запечени без масло, с повишено съдържание на калий и други полезни ингредиенти. Побери сатаната картофите, наряза ги на тънки резенчета, изпържи ги в маслена баня, соли ги щедро и ги нарече чипс. И нададе още килограми Адам, а пък Ева получи целулит. И сътвори Бог маратон дори. И ги даде на децата си, за да ступят излишните килограми. И даде сатаната на Адам и Ева кабелна телевизия с дистанционно, за да не се направят като превключват програмите. И Адам и Ева се смеха и плачеха в светещия екран и си обуха анцузи с ластик на време. И даде Бог на Адам и Ева постното месо, диетичните продукти и кълновете, за да не приемат много калории. И сътвори сатаната, бургерите и пиците на парче. И попита сатаната Адам, искаш ли пържени картофи и бира? Да, отговори Адам. Голяма порция и 2 бири. И Адам и Ева получиха инфаркт. И въздъхна Бог и създаде байпаса. И създаде здравата каша. Thank you.